между четири стени. Да. Да започваме, да. Аз имам село и съм в гето до петоя. Ти имаш голямо его и си в грачето между четири стени. Жени с каквито излизаш и не се прибираш до другата сутрин. Ако се прибереш голям бой, ще ядеш от вас, ще ящи ти, да не вземат хляба ти от масата мухи, коли, каквито ти всеки ден виждаш ги, нали кажи. Не може да четеш и да пише, аз момичета се тръгнало, седи да дириш или да пееш. Пак ти една и същата хавата в палата или на кревата, пак се тръгнал за заплата, за богатство, ама пак между четири стени стоиш и лежиш и под климатика пак пъдиш, а не на поляната на село и където можеш да се изтореш и на воля да дивееш, пееш и да свириш всички прекрасни, умайни, омагьосващи мозъкът ти до безкрайни равнини, планини и за тях. И за теб няма граници, океани или ширини. Пак натам може да си продължиш, да вървиш, да въртиш, в омагьосан кръг да си седиш и да си мечтаеш да излезеш от тези студени четири стени на легото си. Пак мързелуваш и стоиш ти. Нито книга фанал да чете, ама на телефона в Инстаграм пак търси мацките с банските. И като казах бански, си сетих за море, което няма да видиш. Като стоиш и мечтаеш, нищо няма да видиш от света около теб, защото пак се между четири черносиви стени. До кога ще продължи, да те питам ли? Или ти ще ми кажеш, моля те кажи. До кога ще продължи? Пак да си между тези стени, между тези четири стени.